деца, Данаил, да приветстваме Данаил, най-новия член на мисионерското семейство. Благодаря, Елко. Другите ни две дъщери, те слязоха долу в детското. Искам да ви представя най-младият член на нашето семейство. Значи днеска правим един месец. И те сега ще се седнат, значи това е Данаил. Така се казва. И ние сме много радостни за него. Последните ни, Ния и Данаил са родени тук в Велико Търново. Да. Аз само искам преди да започна да питам нещо. Ами, аз искам да наведем главите си да започнем с молитва преди да започна. Аз припесвам в името на Исус, сега издигаме могъщото ти и славно име. Нека молим да се Твоя Дух сега да слезе на това място, Господи. Да обнови сърцата ни, да обнови умовете ни, да дойде до косне дух. Душите ни и духът ни, Господи. Ние сега искаме да издигнем Тебе, искаме да прославим Тебе на това място и аз сега ти отдам цялата слава, Господи. До всяко едно нещо, което ти правиш в моя живот, в живота на моите брати и сестри. И всичко, което ти правиш на това място. Благословен и славен Бог си. Много от нещата, които ще видите и които ще чуете днес, аз ще се опитам да бъда много кратък, колкото и кратък да съм, може и да продължим по-дълго, защото имаме две филмчета, които кратки, едното е 7-8 минути, другото е 3-4 минути, също една презентация, която сме направили с снимки. Искам да ви кажа няколко свидетелства, които са се случили в Китай. Също, аз мисля, че някои от нещата, може би, които ще чуете днес, може да не ги разберете. Може да не разберете защо ние постъпваме по този начин. И аз, може би, ако бях на вашето място и не бях чужда държава, аз може би нямаше да разбера. Но приемете и просто с вяра, приемете, че така ни говори Господ и ние искаме да го следваме. Така, искам да започна само секунда, защото не ми пусна техниката. Започна с едно филмче, което наши лично сме го снимали. Това, което ще видите е наши приятели, всъщност техните родители, как живеят хората в едно село и по какъв начин те се покланят на техните богове. Искам да догледате това нещо, да си мислите също и да го сравните с това как българите и по какъв начин те се покланят и почитат починалите хора и своите близки.
което виждате е една област, която е оттам започва Тибет. Това е много високо в планината, някъде около 3300 метра над морска височина. Това, което виждате, не са крави, а са якове. Има няколко свещени места за тибетците. Едното е Ласа, а другото е Шангри-Ла. Тия кадри, първите кадри са от Шангри-Ла. Тези градове са свещени за тях. За тях те имат много специално значение и духовно. Тази жена, която виждате, тя е една от бездните жени, тибетка. Thank you.
тук зеленчуците, които те продават на пазара, се подготвят за продажба. Тук ги стерилизират и ги измиват. Да. Така че, ако Бог ви е призвал да ходите някъде мисионери в чужда страна, може да ви трябва здрав стомах. И Господ ще ви благослови. Това е Лиджан, последния град, в който ние живеем вече 3 години. Това са типичните носи, които те носят всеки ден. Тези двете жени, които си разговарят, са наши. Това детенце, вие сте се молили за него, за майка му, за братчето му, което се роди. И също за... Те си я пита как се казва и тя казва, ами не знам. Това е една среща на Меси в влака с три жени, които пътуват. Песента, която пее, не е християнска песен, но те много обичат да се веселят, да пеят, да танцуват. Това е нещо характерно, нещо, което е в културата ни. Това е като бабите, възрастните хора правят всеки ден там. Нашия град отново се прехвърляме в Тибетското плато. Тези две жени, които виждате, са пуми. Това, което тя ни пита, искате ли да дойдете в къщи на гости? Те са много гостоприемни хора и винаги ще ги посрещнат добре. Вие и нашата църква в Трявна
сте били до сега ми гръбнака на това спасение. С молитвите си и с финансите си. И ние сме много благодарни, изключително благодарни за вашата вярност. И ще прескоча някои от нещата, някои от слайдовете, ще мина много бързо, защото вече знаете кои сме ние, повечето от вас знаят какво правиме. Така, ние тръгнахме от България. Това е един китаец, който ние срещнахме, небесния мъж, някой може да са чували за него. Той беше в България и всъщност с Ивайло Шедровски тогава отидохме в Казанлък. И този китаец, той е изгонен заради вярата си от Китай. В момента пребивава в Германия последно. Той, като чу, че ние имаме сърце за Китай, това беше още преди да заминем, ни благослови си, моли на нас лично, което беше много докосващо. И така, ние всъщност, аз съм сервизен специалист, с компютри се занимавам и продължавам да се занимавам, въпреки че сме на мисионерското поле. Съпругата ми е медицинска сестра. Това е една снимка, която виждате от нашето първо пътуване в Пекин. Това е на известния площад Тянанмен. Виждате снимката там на лидера на Китай, Мао Цзедун. Аз не знам дали може да видите. Ние бяхме първоначално година и половина в провинция Сичуан, а сега в момента живеем в провинция Юнан, тук горе. И двете провинции са много близко до тибетското плато, е някъде тук, ако започва. Така, ще пропусна за призива ни, откъде сме. Така. Ние като българи обичаме да се отучаваме много върху нещата, които нямаме. И аз сега искам да ви прочета какво нямахме преди да тръгнем. Ами, не бяхме достатъчно подготвени за мисия извън България. Нямаме молитва на подкрепа, нито финанси. С заплати, които получаваме, и дума ни можеше да става. Стигаха ни за месеца, но и дума ни можеше да става да отделяме нещо, за да може да отделим за това служение. Нямаше мисионерска организация, която да ни помогне, да ни организира, да поеме духовната грижа за нас, там където бяхме призовани, в Китай. А когато тръгваш сам на едно такова пътуване, ти трябва да хора, които да ти подадат ръка. Така, сега, тук какво имахме? Обаче, имахме личния ни семейен призив и Божието обещание. И вяра, че Бог може да направи невъзможни неща. И да ни направи мисионери в далечна и непозната страна с различна култура, език и вид от нашия. И на този, който според действащата в нас сила може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. На него бъде славата, той го направи. И всъщност аз още не мога да повярвам как се случи това нещо. Не мога всъщност не да повярвам, не мога да проумея това нещо. Но Господ е той, който снабдява всичко, което имаме нужда в Китай. Нещата, които трябваше да оставим, винаги когато влизаш в някакво служение, има неща, които трябва да оставиш. Няма как. Нещата, които оставихме тук, бяха нашите семейства, бащи, майки, братя, сестри, роднини, приятели, църквата си, сигурната работа, която имахме и двамата работим, рутината ни, домът ни, удобствата, всичко, което имаме. И отиваме там, където не знаеме какво ще имаме. Всъщност, искам да ви кажа, че не беше лесно. Първата година и половина,
Първата година беше изключително трудна. Изключително трудна. Едното нещо беше да свикнем с храната, да я приемем, да свикнем с липсата на неща, като кисело мляко, хляб, сирене. И много други неща. За подготовката, имаше и подготовка, няма да се отучавам сега на нея. Отидохме, разгледахме земята 2008 година. Първото пътуване трябва някъде близо около 2 месеца. Първото отиване, което споменах в Сърчуан, беше около година и половина. Тогава се върнахме, мисля, че идвахме след първото пътуване, споделихме тогава неща, като Бог ни извършил. Второто ни отиване е почти 3 години, сега в провинция Юнан. Повечето ни време е ангажирано с изучаване на китайски език, също изучаване на племенен език. Моята съпруга учеше езика на племето Куми. Всеки етнос си има собствен език. Много от етносите имат собствен език, нямат писменост. Даже всъщност около 80, почти 90% от племената имат собствен език, но нямат писменост. И с времето малко по малко този техния език се асимилира от китайски език. Те почват да използват китайски, да пишат на китайски и почват малко по малко младите хора да забравят изцяло езика си. Всъщност това ви го казвам, защото имаме наши приятели, има църква от 8 човека, които са Куми. Всъщност тя беше основана от наша приятелка там. И ние питахме тия хора, искате ли да се ангажираме, да ви помогнем да намерим средства и ресурси, за да ви преведем Библията на вашия език. Което означава, че първо трябва да се направи писменост за този език. И те казаха, не, ние използваме китайската писменост, китайската Библия, нямаме нужда от това нещо сега. Когато те не искат, няма как да направиш нещо. Всъщност, искам да ви попитам, знаете ли, за кой народ превеждането на Библията е трябвало най-дълго време? Ай, няма да ви мъча, за тибетците. Ай, предположите колко години може да трае превеждането на Библията на тибетски език. 10? 10? Още нагоре. 20. Нагоре. 50. Нагоре. Много близък отговор, 90 години. И това е станало, започнало от 1830 някоя година. Завършва чак 1960 година. Няколко човека са го правили последователно от различни мисионери. Това ви го казвам, за да разберете каква е духовната съпротива за това да има Библия на тибетски език. Тибетците си имат писменост, те имат два различни езика говорими, но писменността им е най-същото. Но въпреки това нещо е било изключително трудно да се преведе. Но все пак те имат. Господ се е погрижил за това нещо. Това е районът, в който ние работим. И това са хората Куми, те всъщност за тях се смята, че те са тибетци. Те за тях казват, че те са тибетци. Те вярват тибетския будизъм. И те за тях се казват, че идват от прадедите на тибетците. Това е нашия том. Тук много накратко ще мина това, което виждате, една планина, която трябва да преминем. Всъщност около 250 км минаваме от нашия град, докато стигнем до селата, в които ние работим. Нещо специфично е, че трябва да знаете, че в Китай има места, които чужденец и местен могат да отидат, но има места, където не е разрешено да се ходи. Всъщност, ако отидеш там без причина, и те спре полицай или някой местния лидер там, ти трябва да имаш отговор, който да представиш към него. Не можеш да кажеш, аз съм мисионер. Защото ще те изредат веднага.
И другото, което е, ще помолят най-любезно да си отидеш от мястото. Всъщност, ти трябва да имаш платформа, нещо, което да правиш, което ти дава правото си там. Да познаваш някои хора или... Всъщност, има места, които са направени за туристи, където може да се ходи без проблеми. И ние това използваме всъщност. До нашите села има едно много, много известно място на туристическо, едно много красиво езеро. Там няма проблем да се ходи и много туристи ходят. Нашите села са някъде на около час път от това място и всъщност нашата платформа е всъщност правене на... Помагаме на някои от семейството да изградят кладенци. Да направят кладенци. И това ни дава всъщност... Това е което ние казваме на хората. Ние сме тук, за да ви помогнем да имате вода. И по този начин ние можем да отиваме до тях, можем да общуваме с тях, да живеем в къщи им за няколко дена и така регулярно може да ходим. Това, което виждате е пътя, това е много опасен път, особено когато вали. Всъщност тук пътуваме цялото семейство, имаше невероятни камъни, падаха. Един от камъните удари отстрани колата, но нямаше никакъв проблем. Тук виждате, сега ще видите една къща тук. Всъщност тази жена, която върви напред и носи коша, ми отиваме в нейната къща. Ето е къщата в дъното. До къщата няма път. Трябва да оставим колата и да ходим пеш до там. Къщата в дъното. Тук виждате нашите деца. Всъщност Веси познава майката на това дете и бяхме поканени лично от нея да отидем в нейната къща. Това, което виждате, е тибетски шрифт. Всъщност, преди ви дам свидетелството за Ния, за което вие знаете. Да ви разкажа за него от някои подробности, които може би не сте чували, не са стигнали до вас. Искам да ви разкажа едно друго нещо, което се случи, чрез което вие ще разберете на какво ниво е здравната помощ в Китай. Когато отидеш в държавна болница, там няма социални осигуровки. Единственото нещо, което се покрива е прегледът от личния лекар. Всичко друго се плаща. Дори в държавните болници. Има много частни болници също. Така, това като виждате едно момиче, младо момиче, което е завършило. Ето го и момчето, само бързо превъртях напред. Всъщност това, което се случи, докато ние бяхме на гости на това семейство, те имаха работа, обядвахме с тях и решихме да отидем до това езеро да заведем децата, защото те имаха домашна работа, животни и така нататък. Не искаха да им помагаме, не знаят защо тогава. Всъщност ние едва започвахме нашето запознаване с възрастните хора в къщата. И затова ние ги оставихме и казваме, ние ще се приберем вечерта. И докато отивахме към това езеро, на един от завоите, пътищата ни са много опасни, нямат мантинели, видяхме момичето отстрани на пътя. Всъщност Веси забеляза и каза, това момиче има кръв по него, спри колата. Ние бяхме с двете деца тогава, аз спрях колата така отстрани. Слязохме и се оказа, че те са претърпяли катастрофа с един електрически мотор, са се блъснали и момчето е чак долу на няколко метра в... Той е едно такова като пропаст, с струшен крак. Такова струшаване аз не съм виждал. Значи кръка му под коляното беше счупен и двете кости бяха счупени на мен. Момичето изглеждаше добре. Обадихме се на бърза помощ, всъщност те имат там номер 119. Обадихме се на този номер, казваме, че има нужда от спешна помощ. Всъщност, първите, най-близкият град, който е до нас, който е на половин час път, отказаха да изпратят линейка. Отказаха да изпратят доктори.
Следващия най-близък град е на около час и половина път от мястото. И всъщност, за да бъда по-кратък, с времето момичето почна да става все по-зле и по-зле. Нямаше никакви външни наранявания, само оглузвания, отрастания. И Веси каза, това момиче има вътрешен кръвоизлив. И тя беше права. И всъщност чакахме около 2 часа и половина, 3 часа на слънцето, на пека там. Завихме ги хората, имахме ни хвърчела за децата, разпънахме хвърчелата, завихме ги с това нещо, за да ги пече слънцето. Момчето, те ни казаха, не го мърдайте, обаче вече минаха около 3 часа и нито полицията дойде, нито бърза помощ. Спря още една кола, минаваха много автобуси с много хора, но китайците по принцип, когато има такъв инцидент, те не спират. Трябва да дойде специализирана помощ, трябва да дойде линейка. И ние решихме в един момент, най-близката клиника е на около половин час път, на другия край на езерото. Човека, който беше спрял там, натовари момичето на седалката на неговия автомобил. Ние взехме момчето и го натоварихме, буквално го занесохме няколко човека в нашата кола и ги закарахме хората на това място. Но понеже езерото е между двете граници, между провинция Юнан и Сичуан, когато отидохме, те казаха, вие какво правите тук? Вие идвате от Юнан, а ние сме провинция Сичуан, и сега няма как административно да приемем линейката, която са изпратили за тях. Как мога такова нещо? Не, хората умират, а те ни обясняват, че линейката няма как да дойде в другия край. Нали, разликата е една крайца, когато е и няма. И в крайна сметка, може би само защото ние бяхме там чужденци, а те много държат всъщност на това как, всъщност за много е важно как ще изглеждат китайците в очите на другите хора. Може би това нещо помогна да се изгладят абсолютно всички пречки, които имаш. И в един момент след 4 часа пристигна линейката, полицаите дойдоха и те най-накрая се появиха, цивилни полицаи и така нататък. Момичето все е по-зле и по-зле ставаше. Покрая спря да говори, абсолютно неадекватно става. Момчето го оправиха, закрепиха го, използваха бамбукови пръчки, за да му фиксират крака, защото друго нямаха в тази клиника. Единственото, което имаха като техника, беше ехограф. Това беше, което имаха. Специално, даже и количката им беше счупена, трябваше да го носим на един дюшек, момчето. А момичето да носихме на ръце. И всъщност това, което виждате вече е в този областния град, който е на час и половина път. На другия ден, всъщност, нашето цяло пътуване и всичките ни планове се въртяха около тези два млади човека. И видяхме се с тяхните майка и баща, които са пътували цяла нощ около 11 часа от провинция Сичуан, за да дойдат долу да ги видят. Те бяха изключително много благодарни и казаха, че ако най-вероятно дъщеря им, ако не сме били спрени, ние не щяло да умре. Всъщност това, което са направили веднага спешна операция, махнали се и далака. И на момчето така и не му направиха операция на крака, така го оставиха, не знае защо. Казали се, след 2 месеца ще оправим крака. Когато ни прати рентгеновата снимка след 3 месеца, ние можехме да видим, нали, аз можеше да видя, аз не съм медицинско лице, аз можеше да видя как двете му кости стоят ей така на разстояние. След операция, която съм направили в специализирана болница, аз не знам защо по този начин работят, но докторите им там учат само 3 години и след това специализират. Тук виждате момичето, когато пристигна, всъщност ние отидохме, посетихме ги в полиция. Докато те загубиха част от вещите си, момичето загуби личната си карта, което в Китай, ако ти загубиш личната си карта, не можеш абсолютно нищо да правиш.
те се вика, не могат да те приемат и в болница. И казахме на полицаите всичката информация, им казахме къде е станало катастрофата, но никой не беше отишъл да провери, нито да търси личните вещи на това момиче. Ние отидохме преди да отидем в болницата, отидохме и намерихме чантата й. Имаше пари, имаше телефон вътре, имаше личната й карта, която е най-важното всъщност за нея. И го занесохме. И тя дойде да ни види след като се поправи, това е след две седмици, това е в нашия дом за децата. Всъщност, здравната помощ, когато отидеш в китайска болница, те питат западна медицина ли искаш да те лекуваме или китайска медицина? Така че ти може да си избереш това. Повечето хора избират западна медицина, обаче, както чухте, нивото на западната медицина е много, много назад и назад. Всички знаете за случая с Ния и сега искам да ви разкажа как ние се чувствахме, когато това се случи. Това стана точно около месец. Ние се бяхме нанесли в този апартамент. Когато се случи инцидента с Ния, тя всъщност падна от третия етаж, някъде 7,6 метра височина. Защото прозорците не бяха обезопасени и тя е много активна личност и обича да се качва навсякъде. Отворила е прозореца, махнала е самата мрежа и се е люляла на прозореца. Направо люлка е направила на прозореца, се обръща долу. И в един момент аз съм в другата стая, ние сме с Ева, Веси беше на урок, учеше всъщност езика Пуми. Аз чувам плач много, много надалеч. И си казвам аз, този плач ме е много познат, обаче не може толкова надалеч. Изскочих, отидох до другата стая в момента, в който видях отворения прозорец. Направо ми избиме студена под цялото тяло. Аз знаех какво се е случило още преди да погледна през прозореца. Изтичах до прозореца, погледнах и ние беше долу. Веднага изтичах долу, взех я на ръце. Тогава съм направил грешка, тя е трябвало да бъде обездвижена. Всъщност по-късно разбрахме, че имала това нещупени, но смачкани, натрошени, прешени на сол. И щупена лява ръка. Всъщност тук това, което виждате, приемането е в болницата. Докато пътувахме към болницата, тя спря да диша два пъти. Това е скенера. Това, което когато видяха в болницата, в нашата болница, най-добрата болница, която има в града, най-реномираната, казаха, ние нищо не можем да направим за нея, трябва да мислите други варианти да ходите в столицата. А столицата е на една нощ път от нас на около 800-900 км. Няма транспорт, ние тогава нямахме абсолютно никакви финанси и всичко бяхме инвестирали в нашето заселване там. Последните финанси ги дадохме за заплащането на тия изследвания, направиха изрейдена снимка. И единственото, което правиха докторите е сложиха на кислород и мереха пулса. Това е. И в един момент ние не познаваме никой. Всички мисионери, които са в този град, които са около 40-50 човека, които повечето от тях ние не познаваме, никой не сме виждали. Тогава се заселваме. Всичките се струпаха в болницата. От най-различните деноминации. И дойдоха, почнаха да се молят за нас, за Ния, почнаха да организират нещата, защото ние бяхме в паника. Ние не знаехме абсолютно какво да правим. Аз и съпругата ми бяхме в шок. И дойдоха, намериха дъска, обездвижиха детето, намериха
транспорт, махнаха седалките на един тип и двама човека тръгнаха с нас. През нощта 11 часа тръгнахме и сутринта в 8 часа бяхме в столицата. Цяла нощ сме пътували. Детето от време на време се чуваше плач от болка и през цялото време аз съм се молил и аз не знаех тогава. Тогава всъщност единствената ми молитва, която успя да излезе, ако може това се нарече молитва, от устата ми и от ума ми беше: Господи, ти си ни дал дъщеря ни. Ако искаш, върни я, ако искаш, заземи я. Нека бъде твоята воля. Това беше. Аз тогава знаех, винаги е било въпрос за мене и борба в мене, когато Авраам пренасяше сина си Исак, когато Бог поиска. Въжето. Повярвайте ли, тогава аз знае как Авраам се чувства. Отидохме в следващата болница. Това е най-високото ниво, детска болница. Хирурги се има там. Всички от цялата провинция ходят в тази болница за децата си. Единственото, което направиха, беше втора рентгенова снимка и видяха другите снимки, видяха изследванията, всъщност изследването не си изследва само кръв. И те казаха: ние, дъщеря ви е твърде малка, ние не можем да оперираме на нея. Виждаме, че имаш чупени прешени, но ако оперираме, 90% най-вероятно ще умре на място. И те казаха: ние не можем да ви помогнем. Нищо не можем да правим. И ние винаги сме били в ръцете на Бог. Винаги сме знаели, че всичко зависи от Него. И всъщност тогава не знаем, тогава бяха съдмосни няколко дена. Ние не знаем какво ще се случи с детето. Докторите не бяха сигурни дали всички органи вътре са наред от падането от удара. Но ние тогава се доверихме на Бога. Изцяло. Защото нямаме никой друг на каквото не може да считаме в този момент. Тук виждате детето. В болницата намериха ни едно легло. Всъщност трябваше да приместят едно друго дете, за да има място за нас. Отделението цяло, всички отделения бяха абсолютно пълни. Тук виждате, това е след вече на втория ден. Животът в нея се в очите и се върна. Тя започна да се храни. Погледа и се върна. Гипсираха ръката й. Един млад доктор гипсира ръката й. Започна да си играе. И след като ти казаха, че нищо не могат да направят, след два дена ние казахме: няма смисъл изобщо да стоим тук, по-добре си вземем детето и се прибираме в нашия град. Единственото нещо, с което те помогнаха, направиха точно по-мярка отливка, тая пластмасата, която виждате отпред и отзад, се стяга с колани, за да държи кръпчето. Това е което направиха в тая болница. Виждате вече вкъщи. Вкъщи трябваше да лежи. Всъщност следващото чудо, което се случи с нея, освен че Бог ни е върна, тя трябваше да лежи и да не мърда, да стои в неподвижност 2, почти 3 месеца. Което, ако вие познавате, ние ще кажете, това абсолютно невъзможно. Тя не може да стои 2 секунди и половина на място. Може да оставите да стои, обаче ще си мърда и двата крака. И ръцете може. Тук виждате, през цялото време гледахме на земята. Тя започна да играе.
и малко-малко се възстановява. Това всъщност вие сте го виждали, това е благодарност за всички, които се молиха за нея. Тогава изключително много хора, познати и непознати от най-различни църкви, от цялата земя се молиха за нея. За което ние сме изключително благодарни на Бога, защото ние не сме правили абсолютно никаква организация. Всичко това нещо той го организира чрез други вярващи. И след като обаче махнахме гипса, разбрахме, че младият доктор не е успял да се свърши много работата. Тук може да видите колко е крива ръчичката е. Всъщност, той слага гипса, обаче изобщо не е наместил ръката. При което, нали, ние махнахме гипса след определеното време и забелязваме това нещо. Искам да ви кажа, че вие може да погледнете ръцете сега, днеска. След две седмици Бог оправи ръката. Втория си рожден ден тя го изкара в легло, обаче след втория си рожден ден отново се наложи да проходи. Тя беше проходила преди това и тук леко-полеко прохождаше и след около седмица тя можеше вече да ходи. Без абсолютно никакви последствия от счупените прешни. Без никаква парализа, както се съмняваха докторите, че може да настъпи парализа с 4-5 дена след падането. Слава да бъде покъщо. Ето е тук. Вече е в активна фаза. Когато я видите с тая физиономия, да знаете, че ще прави бели. И искам да ви кажа, че изключително много Господ ни е благословил там финансово. Винаги са ни липсвали хората, които оставихме тук, нашите духовни приятели, църквата ни. Дори там се събирахме с други мисионери, събирахме се събъти, всъщност неделите. Обаче искам да ви кажа, че не е същото. Не е същото както да си тук вкъщи, сред хората, които познаваш, с хората, които си повярвал. Различно. И сега всеки един миг, когато ние имаме тук възможност да бъдем на църква, ние го оценяваме много високо и се радваме, че сме, че имаме тази възможност. Всъщност, ние се върнахме до септември месец тук, плановите ни са до септември месец да стим тук и септември месец края да се върнем отново в този град, в който бяхме. Не знаеме още колко години ще изкарваме в Китай. Значи така както ние го виждаме за в момента, това са нашите планове, Господ разполага с останалото, е, че ние ще бъдем може 4-5 години в едно място, където се намираме, ще работим с тия хора. Но това може да се промени. Другото нещо, което искам да ви кажа, ви чухте за малката ни дъщеря, но голямата ни дъщеря всъщност имаше доста повече трудности. Не толкова от физически характер, не като болести, но като натиск от другите деца, всъщност тя завърши 4-ти клас там в китайско училище, никога не беше приета добре. Въпреки че чужденци, обикновено чужденците ги приемат много добре, винаги са добре дошли, обаче всъщност вие може да видите някои от снимките. Тя никога не си намери приятел, добър приятел. Имаше едно момиченце, което майка му дойде, което живее в съседния вход и помоли, може ли моята дъщеря, ваша дъщеря да са приятелки. И как ми тази, да си, че може. Всъщност се оказа, че те са търсили приятелство за това нашата дъщеря да учи английски език, тяхната дъщеря. Но понеже нашата дъщеря, тя не е англоговоряща, нейният английски не е толкова високо ниво, не е, тя не знае английски толкова добре. И след като те разбраха това нещо, на втория месец
в един момент дъщеря ми идва и пита, защо вика това, обичам се, иска повече да играе с мене. Въпреки че Ева знае защо сме в Китай и всяка седмица сме говорили това нещо, всяка седмица сме обяснявал, призива, който ние имаме, децата го нямат, нашия призив. Всъщност те трябва да следват нас, нашия призив. Там. И някой път те минават през големи трудности. В училище, понеже учи в... Понеже етноса, който е в нашата област, е наши, те са много особени хора. Много високо мнение имат за себе си и така са много горди хора. Децата им също го показват това нещо. Тя учи в училище, в което има само наши деца. Много често, всъщност, от класа и беше около 70 деца, това е нормалната паралелка, 70-80 деца, тя нямаше нито едно приятелче. И заливаха я с вода, изливаха и различни храни, когато се хранят. Тормоз по всякакъв начин. И ние не знаехме за това нещо до началото на първата година. Тя просто си беше претърпяла, всичко ни беше господирала с нас. Освен това, когато отивахме да говорим с класната и тя каза, ами вижте какво, аз нищо не мога да направя. След това ние отидохме при директора, който се смени междувременно и директора каза, ами оправете се. Това е. Тогава ние сменихме училището, нещата малко се подобриха, преместихме в друго училище, но общо взето за нея е било. Времето, което сме били в Китай, е било доста само. Тя е 10 годишна в момента, завърши трети клас тук в българско училище, веднага като се върнахме, прехвърлихме. И искам да ви кажа, че ние сме взели решение за нея да оставим тук. За нея по-добре е да бъде тук с родителите ни, те ще я гледат, отколкото да бъде с нас там. Не ме питайте как се държали това решение, през какви борби сме минали, за да го вземем. Не очаквам всички да ме разберете също. Аз винаги съм се чудил как мисионери едно време, книги, които съм чел, как са оставили децата си и са отивали. На мисионерското поле, без тях. Така че, ние ще отидем с двете деца, с Ния и Данел. И всъщност септември месец, сега, когато отидем, ще бъдем без Ева. Тя ще остане тук. Сега ще ви покажа някои други снимки, които съм подготвил. Това, което виждате тук, са Куми деца, облечени на тяхната Куми нова година, която е различна от нашата, различна обаче и от китайската нова година, по различно време се провежда. Това е една Куми жена, която всяка сутрин, те са изключително посветени и всяка вечер извършва ритуал, който представлява нейната молитва към идолите, на които се кланят. Това, което виждате до огън, който е нагласил е тия клонки, които носи, е за да вдига пушек и да го сложи на алтара, който имат за идолите си. Това го правят всяка сутрин и всяка вечер. Това е тяхната нова година. Това е едно от капищата, които имат. Всъщност, там оживя стария завет за мен. Аз не мислех, че някога ще видя такова нещо. Нещата, които ги четем, по времето на Авраам, за идолите, домашните идоли и божествата тук и там, жертвеници тук и там, в къщи, отари и така нататък, там има тия неща. Там все едно сме във времето на Авраам. Да. Ето ги тия хора. Тази история няма да има време да ви разкажа. Веси грижи за това дете, за да може да се оправи след изгаряне.
Това е, това е вярващо момче, което всъщност Господ го издигна до директор на моето училище и той го използва, всъщност училището, което имате частно, шефката го направи негово управител и директор, тя се премести друго, да отиде да основе друго училище, тя не е вярваща, но той е вярващ. И в това училище има тайно училище за други мисионери, вярващи от подземни църкви, млади хора, които сега ще видите тук. Не, това е, това е нещо друго. Ето ги тук младите хора, които идват и се обучават, учат английски език. И тяхната цел е, това, което те искат, е да научат английски език, да научат някои от езиците, които се говорят в арабските страни и да тръгнат по това път обратно до Йерусалим. И, и те са готови да жертват всичко, тръгнат по този път и докато не стигнат да не спират да изпращат хора, докато не стигнат обратно до Йерусалим. Да. Тоест ще минат през всички, през всички тези мюсюлмански държави. Това е целта на това училище. Ние имаме благословението да сме близко до, до лидерите и до тия хора и да им помагаме. Тук, тук аз съм на вечеря с тях, всъщност това са всички студенти, които са там, всички тия, тия млади хора, които виждате, са бъдещи лидери. И те са вярващи. Това е проекта, за който ви говорих, за кладенците. Всъщност, кладенца не е традиционен, както тук сме виждали, голяма дупка се копае. Забива се една, една трава вътре на дълбоко в земята, някъде 12-15 метра, която е с дупки и после се слага повърх на помпа, която да изкарва водата. Може и ръчна, може и автоматична помпа да се сложи. Тук виждате един от кладенците почти завършен. Това са други наши приятели студенти. Ние така имаме работа на няколко фронта там, тук на различни места. Също си партнираме и с други мисионери, които те имат тяхното служение и ние помагаме на тях. Те помагат в нашето служение. Там колите, които другите мисионери имат, един възрастен мисионер е там с съпругата си. Аз попитах ти колко години мислиш да стоиш тук. И той казва ми, колкото години Господ ми е дал, казва, тук искам да бъда погребан. Той е американец. И всъщност, докато още преди ние да имаме кола, ние използвахме неговия автомобил. Там си колите общо взето на мисионерите се разменят. На който му трябва автомобил, звъниш на другия, казваш, може ли го ползвам. Той казва, да, иди, вземе го и може да ходиш където искаш. Това момче, което виждате, той е лидер, това е, това момче е много добър наш приятел, той всъщност е пастор на Помин църквата. Това е моят момче. Тук ходихме с него на едно пътешествие, на едно друго сърце, което е в другата посока, не тази посока, която правиме кладенците, съвсем противоположна посока, която е може би 4 часа път. Знаеме за сърце, където на друго място живеят поми, защото те са струпани на различни места. И средоточени са там около място, където се намираме, но средоточени, искам да кажа, има съвсем различни измерения за Китай, отколкото нали, тук. Там можеш да пътуваш часове, докато стигнеш до хората, които искаш. Защото просто са съвсем различни, нали, понятието за разстояние е съвсем различно. Виждате едно обучение, което ние организирахме в къщата ни. Това е един учител. Виждате Ева тук учи. Това е в нейното училище. Това е детската градина на Ния. Ния на един празник. Тук виждате малките деца ги обличат като с костюми на Червената армия. Всъщност задам дали знаете, но Червената армия под претекст, че отиват да освободят Тибет. Всъщност те са воювали тибетците с някакви други племена, те там, около тях, за земи. И Червената армия решава да отиде да
ги освободи от другите зли, с които воюва. Всъщност целта изобщо не е била да ги освободи, ами просто да заграби земята, която има. Надявам се, че това не се излъчва онлайн, защото може да има проблеми. Може да не ми да дадат виза, но чуят какво приказвам. Тук виждате друго семейство Плуми. Всъщност кладенеца, който видяхте преди малко, беше за новата им къща. Тези хора, този мъж, който е в средата, той има проблем с алкохола. Всъщност, жената, която виждате с червената шапка, тя е дълго вярваща, но крета във вяра. Нито един от другите не е вярващ. Децата им обаче са вярващи. И ние ходим и имаме благословението да прекарваме време с тия хора. И всъщност ние не знаем, че ние познаваме техните синове и дъщери. Защото ако знаят, всъщност те са изгонили синовете си и дъщерите си, защото са християни. Ако те знаят, че ние ги познаваме, може да ни приемат в къща си. Всъщност там е връзката. Ние по този начин сме се запознали с тия хора. Използваме това, че техните синове и дъщери са повярвали и са в града, в който ние живееме. По този начин ние директно отиваме там, където те живеят, в тяхните къщи, при тяхните роднини. И вярваме Господ да отвори врата, за да споделим Евангелието с тях. Чрез всичко, което правим. Тук виждате едно друго племе. Това е най-бедното племе, което съм виждал, което живее там в съседство до нашите хора. Другите мисионери, за които ви говорих, те работят специфично с тези хората и всъщност народът им. Това е тяхната къща. Това е тяхната кухня. Това е тяхната всекидневна, тяхната спалня. Това е всичко, което имаме. Това е, тук са наготвили ядене за нас и там се сяда на земята. Искам да ви прочета няколко неща, които са духовни и нужни на Китай. Едното нещо е, чули сте, че има силни църкви, които са основно на изток. Шанхай, Пекин, големите мегацентрове. Да, има такива църкви. И наистина там има съживление и хора, много хора се покаяват. Много хора идват в църквата. Но не зная защо сред тия вярващи няма желание да тия хора да отидат и да работят с техните малцинства, които са изключително много. Значи по статистика са около 460 етноси. Не както ние тук. И ние с радост ще се оттеглим от това, което правиме, ако видиме други вярващи от местната църква да отидат и да работят да вземат нашите места. Защото истината е, че те ще бъдат много по-ефективни от нас. Въпреки, че те са хам, те ще могат много по-добре, разбирайки езика добре, да достигнат тия хора. Много по-бързо и много по-добре от нас. Това е, което се молим. Господ да издигне хора, лидери, които да са готови да отидат да работят сред младсинствата там. А има много недостигнати младсинства. Много. Вие чуете за начина, по който живеем. Другото нещо, което е единство между църквите и разчупване на религиозния дух, свръхестествено единство и партньорство между вярващи и различни църкви. Това, което споменах, желание на хан вярващите, всъщност хан е основният етнос, както ние тук българите, да отидат сред малцинствата, да разпространяват благата вест там и Бог да издига посветени искрени ученици, готови да платят цената за достигане на повече невярващи. Това е накратко. Ви чухте част от свидетелствата. И аз искам да ви кажа нещо. Всъщност, много е чудесно, когато идват говорители в нашата църква, чудесно е, когато идват други хора да ни насърчат и така да почувстваме Бог силно, чрез служението им. Но искам да ви кажа, че истината е, че
Ние искаме много съживление, искаме много да видим как нашия народ се променя, как повече хора идват в вярата. Истината е, че Бог ще използва обикновени хора като мен и като теб, за да го направи. И това, което ти си мислиш, че си, като прибавиш Бог и Неговия дух, смяташ, че си недостатъчен. И че не можеш да свършиш работа, която Бог ще ти даде. Искам да ви кажа, че ако в момента ме попитате дали съм готов за мисия в Китай, аз пак ще ви отговоря, че не съм достатъчно подготвен. Не съм достатъчно подготвен за да отида на мисия. Ако чакаме да сме достатъчно подготвени, за да отидем да занесем благата вест, искам да ви кажа, че никога няма да правим. Затова ви насърчавам, свидетелствайте с устата си. Ако не ви се отдава много говорито, свидетелствайте с живота си. Хората в България са уморени от лъжливи приказки на политици и така нататък. Хората искат да видят нещо, което излиза от устата на един човек, че е в единство с неговия живот. Това, което той казва, че това, което и той прави. Свидетелствате с живота си, с устата си, идете. Аз не вярвам, че всички са призвани за мисионери. Много пъти така в църквата, когато са идвали вярващи, пророци, мисионери, евангелизатори, когато дойде този евангелизаторски дух или пророчески дух, чувстваш натиска, нали, едва ли не, защо аз не съм евангелизатор, защо Господ не ме употребява в тая насока. Ами, искам да ти кажа, че Господ има нещо специфично за тебе, нещо уникално, което само ти можеш да извършиш. И не е задължително това нещо да е точно това, което този служител, който стои срещу тебе, да е също това нещо. Така че насърчавам ви, бъдете смели с Господа, вървете с Него всеки ден, всяка минута и отразявайте Него. И хората ще дойдат и ще ви питат, аз виждам, че има нещо различно в тебе. Кажи ми, какво е? И тогава ще може да им кажете. И тогава ще може да видите тази църква пълна. И тогава ще може да видите, че тия места няма да ви стигнат. И тогава ще видите съживление. Насърчавам ви, не се оплаквайте. Не се предавайте всъщност. Да, се оплаквайте нещо как трябва. И така, всъщност, това, с което искам да завърша, едно кратко 3-минутно филмче. Сега ще ви го пусна. Той е преведен на английски. Наши приятели са го правили. Това е за града, в който ние живеем. Аз се надявам, че наша култура ще продължава и няма да умре, няма да изтлее. Аз не мисля, че в моето село някога ще умре културата, която имаме. Кадрите, които виждате, са от нашия старинния град, който всъщност има античен град в самия нов град. Има изключително много туристи. Хората, които виждате така облечени, това са наши. Това вярващо момче казва, аз се надявам да видя много много народа наши да дойдат и да познаят Христос. Да станат вярващи.
Всъщност тази светлина, която видяхте накрая, отразява вас между сенките, която се прокрадва и осветлява в тъмнината. Вие сте тази светлина. И Господ, който живее в вас, вие може да излезете да промените този град, да промените място, което работите, да промените всичко около вас, чрез Него. Аз ви насърчавам. Излезте и променете този град, излезте и променете тази държава. Идете и достигнете този свят за Него. Бъдете благословени. Слава на Него. Сидях на стола.